Така, здравейте хора. Днес сме в PvP Extreme сервера. Тук при мен е PvP Boss, както може би виждате. Тук сега ще правим един giveaway. Значи, първото е проторъката, този giveaway ще бъде изтеглен втория. Първият е този giveaway, значи да ви покажа. Pro 4 сет. Добре, значи първата томбола, която ще бъде изтеглена е Pro 4 Unbreaking 3 сет. Меч Sharpness 5 Fire 2, странички 2, и те са двойки, Iron и Gold по 48 и диаманти съответно. Един стак батолки, Изданхил двойка, 10 голдънки, около близо един стак пържоли, 2 Goldstone, едно Mama Cream, едно Netherward и 2 Blaze Powder. Както те е. Да, и редстоуна не го забелязах. Сега, втората томбола ще бъде Unbreaking 3... не. Pro 3 Unbreaking 2 каската, може би ще сменим стройка, не сме забелязали. Веднага ще сменим. Меча Sharpness Fire 2, една легендарка, която Pro 4-ката няма. И ето, ви може би виждате един Brimstone, почти същото, само че това е различното, има по-малко айтеми. Еми хора, това беше. Да, томболата ще тегне на 80 абоната. Сега имам близо 60 и колко са? 60 няколко абоната са. Мисля, че толкова бяха. На 80 абоната. Ето имаме аз как съм екипиран. Имам и чай, имам и Pro 4 някъде. Тук е бъкано. Сега, ето е каската, вече съм Breaking 3 и сбъркали сме. Това беше хора. Чай само да ви покажа спауна. Запис. И името в играта, за всеки случай. Друго. Сега за... Да. Сега това... Сега при мен, това е спауна. Добре дошъл, да е дошли. Абе, както да е. В PvP Extreme. Ето, тук има животни, не кой знае колко... Не кой знае какво. Лесен и удобен спаун. След бедрока е PvP. Сега на Warp End. Warp End. Да ви покажа. Ето го моят приятел PvP Boss PvP на трето място в топа. Пише при мен, не знам. Може и на второ да е. Да, ето го енда. Само да си дигна чанковете малко. Така. Така, аз съм... Ето ме, чакай си. Ето ме. А то е... Напишите нещо в чата. Добре, той ще лефне. Но ще остане да говорим. Да. Има и това. Момент само. Не. Момент само.
Ей това и примерно пишем PvP, Blossom PvP, нали? Момент. Да, и няма да можем да събием и т.н. Само трябва да се приеми и така. Това беше, мисля. Няма какво друго. И сега... Да, както казах, на 80 сабскрайбъра или абоната ще се стигли. Надявам се клипа скоро да се качи. И да, това беше хора от нас. И бай-бай.